Добре дошли на традиционната пресконференция преди шампионатен матч пред вашия старши треньор на Локомотив Пловдив Илян Илиев. Както знаете, в събота играем с Нефтохимик в Бургас. Господин Илиев, какво е настроението в отбора за предстоящия двубой? Добър ден и от мен. Следващия матч с Нефтохимик, както каза Дилин, имахме няколко дни между матча за купата и това за паренство, за да продълго студентия, които играха, и най-важното като е, че идваме от две поредни победи. Малко взимаха да се изчистват главите от тази злощастен матч със Славя, така че е нормално да сме в добро настроение, добро тренираме, нямаме контузини на този етап, поне от вчера. Така че очакваме да направим добър матч срещу един не лош отбор, който по една и друга причина не натрупа точки. Но знаете как е и нашата ситуация. В смисъл, в един друг матч си пропуснал положение или си имал късмета да задържиш резултат, така че след тренировъчната смяна, мисля, че със идването на Христо Ян ще има и така психологическо вдигане на отбора, предвид на това, че той е млад тренер, който много успее да може да обедини хората, да ги нахъса. Това са положителни страни за тях, но пък ние ще използваме нашите положителни страни, че на този стадион можем да отидем и да изиграем добър матч, естествено да търсим трите точки. Нямаме, както казах, контузия с изключение на Аймен Суда, който продължава с това лека фрактура в стъпалото. Така че нашата трудна задача в момента е да определим групата, след като доста от младите хора така заявиха амбиции за и показаха, че имат място в отбора. Ако имате въпроси. Ако не, благодаря, успех!